И здравейте, потребители на YouTube. LegBG съм аз. Сега ще покажа една къща, която всъщност е построена от мен, но я дадох на един фора и той се беше кандидатирал в един private сервер. Та сега ще я използвам. Също се бях дал на него да използвам един private сервер. И сега ще използвам. Ще използвам private сервер на FutureCraft, на Lightsword и Professional BG и Swag Gamer и още там човек. С Mr. Professional и Lightsword се познавам от преди и бях в един друг сервер Private. Това е друг въпрос. Така, започваме. Тук имаме едно малко басейнче. Осветено. Тук си имаме джакузи и дъска за скачане, там още една таковина към къщата. Там на Mr. Professional там познат, защото с тази кандидатура се кандидатира един приятел. Но днес аз ще използвам, понеже аз се построих от тях. И всъщност, да. Ето, това е мощно. Започвам от тук, влизам в къщите. Горен вход, долен вход. Видим, тук имаме. Дрещин би трябвало да бъде, обаче явно не е вече. И защо са бъгнати леглата? Ами, значи не може да се прави. Едно 7-2 е бъгната и не ми пука. Чест с брони. Ще биеме дракон с тези брони. Шарпна стройка не ми трябва. С това искам да ще направя някакви как бие дракона с него. Ще бъде якото. Добре. Ето един от бъговете на къщата, оттам не може да се мине. Както и тук също да, това може да се мине, както и да продължаваме. Тук тези ги замених с грещи печки. Чест при крафтинга, въпреки че не трябва да бъде така. Трябва да е чест и крафтинги. Даже... Как мисля да направя? Трябва да чест, може би. Да. Може да се каже, че така е по-добре. Или по-добре, не. Както го бях решил в по-начало. Тук си имаме два честа по стълбите, ако там не стигат. И горе също имахме един чест. Тук имаме заден ход, който да е готино. Не ми гледайте XP-то, просто тук направих един тая вход. Поне трябваше да е тайн. Като влезем имаме кокаин. Фу. С кокаин. Така да ви кажа за себе си, момче на 13 години. Игра Minecraft от Алфа. Купана игра. Само вече. Както виждате, ето аз благодаря БГ и ето скинчето ми. Готино. Да. И надявам се да ви къща бях казала. Това бях аз, моята кандидатура за FutureCraft Private сервер. Благодаря, че ме гледахте и до скоро.